След броени минути ще дискутирам в студиото на Добро утро България с журналиста Зорница Илиева. Преди това обаче ще си припомниме коментар на лидерът на политическа партия Атака, Волен Сидеров, в предаването Неделник. Темата, разбира се, е Венецуела. Малко история. Венецуела, или Венесуела, както всъщност се наричат, е част от един проект на Симон Боливар. 1830 година той прави Велика Колумбия. Ако погледнем на картата, това е северо-западния ъгъл на Южна Америка. Иска да направи Велика Колумбия, която включва днешните държави. Венесуела, Еквадор, Колумбия и Панама. Панама обаче после е отделена от щатите. Ще го казвам това. Това се разпада под външен натиск. Този проект се разпада. Иначе ще да има една много силна част от Южна Америка, в която има петролни и други ресурси и която може да играе някаква по-сериозна геополитическа роля. Разпада се на части, а от Еквадор щатите откъсват в началото на 20 век Панама, за да си осигурят Панамския канал. Тази политика на намеса на щатите не е от вчера. Тя е от 19 век, но през 20-ти става, особено след Втората световна война, много силна. Само 3-4 примера знакови ще посоча. 53-та година Арбенс в Гватемала. Писал съм понеже десетки статии по тази тема и просто наизуст така ми върват тези факти. 53-та свалят с военен преврат Арбенс. ЦРУ, разбира се, стои там. Защо? Защото Арбенс национализира United Fruit. Това е най-голямата. Да, бананчетата. Най-голямата кана. В United Fruit имат икономически интереси братята Дълес. Като един от тях, тогава мисля, че още е шеф на ЦРУ. Така, 54-та, Еквадор, същата работа. Хосе Ибера, свалят го, защото и при всички случаи ги наричат комунисти. Тези. Те не са никакви комунисти. Те са Арбенс е националист, просто местен националист. Той човек иска да неговите ресурси да работят за може за страната. 65-та, Бразилия. Жоао Гуарт, президент, е свален с преврат, ЦРУ, слагат един генерал Бланко. 73-та, вече това го помним, бях ученик, Чили. Излязоха спомените на Ричард Хелм, след това бившият директор на ЦРУ, който каза много ясно, че... Как го направихме? Преврата, да, как го направихме? Те, като се пенсионират, почва да пишат спомени. Тоест, в Южна Америка десетки пъти са се месили щатите. И само да сметнем от Втората световна, колко президенти се смели. Ама демократ, републиканец, няма значение. Това се прави по един и същия начин. Гранада, Боливия, къде ли не, Аржентина, навсякъде преврати, когато един президент, най-пресните са как направиха така интрига срещу президентката на Бразилия, в Аржентина също, в Боливия. Въобще някъде, където Уго Чавес вече във Венесуела е знаков пример, защото Уго Чавес, между другото, започна да говори за възстановяване на Велика Колумбия, на боливарската държава. Така ли? Я един майдан. Той самия почина доста мистериозно. Казват, че да, имало вече такива методи, които могат да ти призвикат рак, където трябва. И скоро постижно да си отидеш. Сега президента Мадуро е подложен на пасъщата. Там сценариите, между другото, те не глезат с разнообразие. В лицето на Тръмп, нали очаквахме нещо друго в лицето на Тръмп? Нали му слушахме инаугурационната реч, която казваше, ще оставим другите страни, без да ги налагаме нашия... Не му преписваме. Вацев каза много ясно. Той първо не е овладял целият апарат. Едва ли ще го овладее до края на мандата. Второ, там върхушката, която диктува, тя е с свръхинтереси свързана и Тръмп, дори да е най-доброжелателният визионер, не може. Той се сблъсква и му казват, виж какво, си спомняваш JFK как завърши и други някои другари, братно също така. Родата, цялата рода Кенеди. Искаш да си жив, нали? Добре, значи не прави такива неща, които са против твоето здраве. И той затова се е насочил и как фокуса му е в съживяване на економиката. Реални мерки, с които печели подкрепа сред народа. Но има теми, в които не може да нагазват.
В студиото на Добро утро, българи. При мен вече журналиста Зорница Илиева. Добро утро. Добро утро. Реших да пусна и да излъча наистина много малко кратко парче от гостуването на господин Сидеров в предаването на Делник. Както видяхте, с него беше и господин Валентин Вацев. Не за друго, защото сякаш историята се повтаря. Господин Сидеров припомни няколко случая, конкретно в тази част на световната карта. Всъщност, от политиката на Съединените американски щати ние може да говорим и за други части по света, където са извършили подобни тип майдани, преврати или борба за демокрация, както казват някои евроатлантици. Както се казва темата на днешното време. Нали, така, борба за демокрация. Какво наблюдаваме в момента днес във Венецуела? Борба за демокрация или преврат в интерес на определени компании, корпорации, чрез политическа протекция, но разбира се. Каква борба за демокрация може да се говори, след като се използват такива методи за налагане на един друг президент в момента, който е избран за... И то между другото не се подчертава, но аз държа да се знае, по доста съмнителен начин е определен за председател на събранието в Венецуела, този Гуайдо, защото там те спечелиха парламентарните избори, опозицията ги спечели. Да, имаме покритие на Гуайдо. Колеги, нека да си припомним лицето му. Да? Тоест, тогава са били демократични. Мадуро направил демократични избори, опозицията печели, 4 партии са обединени, като принципа е бил всяка партия от опозицията да има свой представител на ротационен принцип като председател на парламента. И реда на Гуайдо изобщо не е бил дошъл. Но той просто му е отстъпено мястото в последния момент, защото както вчера се изказа министъра на отбраната на Венецуела от правителството на Мадуро, официално пред националната телевизия на Венецуела, той е вербуван от 10 години от американските служби. Гуайдо. Сега го просто извадиха наяве. До сега се знаеше, че той просто е специализирал в университет в Вашингтон, Джордж Вашингтон, че работил по програми на Международния валутен фонд, че преподавател му е бил директор в Международния валутен фонд и така нататък. Това са известни факти, тъй като във века на интернет не могат да се скрият. Но сега изведнъж се оказва, че има и други информации. Сега винаги трябва, а това, че прилича на президента Обама, това вече е друга тема. Нали? Да, има просто прилика, избран. Наистина, има прилика, просто избран да. Като подходящ, плюс това всичките от опозицията, ако сте забелязали във Венецуела, са бели хора. Това са заможните хора. Това са хората, които са печелили години наред и по времето на Чавес, когато Чавес печели изборите, те загубиха част от привилегиите си, но не всички. Така както, например, Чавес национализира, примерно, добива на нефт, но държавната компания владее 50% от добива на нефт в петрол в Венецуела. Да. Останалите 50% продължиха да се използват от американски големи конгломерати, като Шеврон, Халибъртън, Ексон. Ексон Мобайл. Да, те правят. Да. Да. Да не говорим, че в международната преса излязаха информации, кои са собствениците на тези или притежават по-големия пакет от акциите. Примерно на Шеврон това е фамилията Буш. Примерно на Халибъртън там играе Дик Чейни. Примерно един от танкерите на Шеврон, както писаха в турската преса, аз няколко пъти между другото го казах, носи името Кондолиса, защото Кондолиса Райс е била управляващ така директор на тази компания. Така че печалбите от петрола се делят между, разбира се, това намалява приходите за американските фирми, между Венецуела и щатите. И вижте какво казва Матуро в последното си интервю. Ние ако бяхме страна, която произвеждаше картофи и банани, никой нямаше да ни обръща внимание. Но ние прекратихме дипломатически отношения с щатите и политически връзки поради вмешателството им, но ние продължаваме да произвеждаме нефт, суров петрол за американските компании. Проблема какъв е? Че парите, които трябва да се платят на Венецуела, не идват обратно. Те са блокирани по сметките, поради което програмите от времето на Чавес, така наречените социални програми, с които се подпомагаше най-бедните слоеве от населението, просто не могат да бъдат изпълнявани. Тоест, какво става? Тези, които трябва да изкупат петрола и да дадат пари на Венецуела, не те само. Просто не ги плащат. И те не ги плащат, ами въпрос... налагат и санкции. Точно отделно. Така. И имайте на предвид, че това е новата тактика, която се провежда в американската политика по отношение на страните от задния двор, както те казват, на латиноамериканските страни, но не само и там. В момента забележете каква има тактика нова.
Събират се всички съюзници, дали е по линията на НАТО или директно Атлантическото сътрудничество на Съединените американски щати, за да бъдат така сплотени около политиката на Съединените американски щати, която политика президента Тръмп като определи като да направим Америка отново велика. Помпео обикаля Централна и Източна Европа с какви изрази? Путин руши световната демокрация. Да. В Унгария натиска да не се строи... Северен а Турски поток. Да не отиде тръбата до Унгария, каквато е целта на тръбата на едната от тръбите на Турски поток. Защото той свършва до границата на Турция. Такива са споразумението между Русия и Турция. Защо? Защото на едно от пристанищата в Хърватия, беше Кръг или Кръг, точно Кръг е на хърватски, има изградена компресорна станция за втечнен газ, който идва от Съединените американски щати. И целта е Будапеща да получава оттам газ, а не по Турски поток. Което удря, разбирате как удря интересите на България. Сега друг е въпросът, дали ще мине през тази тръба през България или през Гърция. Това е друга тема. Или ще има две тръби. И през Гърция, и през България, тъй като Ципрас не случайно беше при Ердоган. Така, в същото време, аз само това искам да изведнъж се оказва, след като Путин е най-големото зло, което руши демокрацията и разединява Европа, Помпео се обажда на Лавров вчера, така в по-късните часове, за да дискутират Венецуела, Сирия, Афганистан, потоците енергийните, договорите, които се прекъснаха, знаете инициатора кой беше, и специално за Венецуела, какво казва Лавров? Предупреждаваме Съединените американски щати да престанат с всякаква намеса в Венецуела. Това са точните думи, които казва Лавров. От друга страна, за Афганистан и за Сирия, вие знаете как стоят нещата, да не се отвличаме. За така наречената хуманитарна помощ, която се приема под претекст за вече за военна намеса, за някакъв вид различна дейност. Той изпрати делегации, го и до Италия. Вижте къде изпраща. До Ватикан и Италия, страните, които не взеха позиция, която е проамериканска. Италия взе много балансирана позиция. Балансирана. Сега в момента, а пък папата каза, когато ме поискат и двете страни, аз ще отида там като посредник. Мадуро веднага се съгласи. Докато Гуайдо запази мълчание по въпрос. Папата има голям авторитет в латиноамериканските страни, включително и в Венецуел. Винаги казвам, че трябва да си има предвид, че Венецуел е два пъти по-голям от Ирак. А примерът с Ирак е много важен в тази ситуация. Сега за хуманитарната помощ. Мадуро като президент на Венецуела трудно би приел да се получава хуманитарна помощ в страната, след като това ще означава, че има хуманитарна криза вътре. Да. Той не може да си го позволи. И в същото време, когато го обвиняват, че страната му гладува, той изпраща кораби с помощ на Куба, с храна и петрол. Защо? Защото Куба в момента има нужда след тайфуна, който беше там, наистина страшно разрушителен, торнадо, самолет им падна с 112 души пътници. Куба изпитва затруднение. В този момент Венецуела си позволява да помага на, както те казват, братска страна. Сега относно това, което каза Волен Сидеров за Чавес, например. Излизат информации сега много така актуално. Нали всички говорят за Венецуела. Месеци преди да си отиде Чавес, той излезе със специално обращение, което каза, че новото оръжие на щатите е да унищожават персонално лидерите в Антийска Америка чрез инжектиране на ракови клетки. Той е потърпевш. Дава за пример Дилма Русев, между другото, да, това е факт. Киршнер, която беше президентката на Аржентина. А пък турски медии добавят, как загина Ясер Арафат, как загина Милошевич. Тоест, това са такива геополитически игри, в които нещо, което пречи на национална стратегическа доктрина, могат да се предприемат действия, които редовите граждани, където и да било по света, няма как да одобрят. И защо смятате, че след като щатите непрекъснато месеци наред, между другото имаше публикации в американската преса, че се готви агресия в Венецуела, и то военна,
Болтън, знаете там какво беше за тези 5000, дето стоят, да, и дето уж случайно видях. Небрежно показваме. Изведнъж никой не говори точно напротив, че няма да има военна намеса, за която призова и Гуайдо. Виждате ли, един опозиционен лидер, който търси подкрепата на чуждата държава, не че няма, да, чрез военно действие в собствената си страна. Това обаче оказва страшно негативно влияние върху редовите граждани в цяла Латинска Америка. И дори тези от групата Лима, които са от Латинска Америка, да, и които застанаха на страната на Гуайдо, категорично възразяват срещу въоръжена намеса вътре в страната. Докато сме на тема военни и Венецуела, тази седмица имаше и ще има до края на седмицата има военни учения от страна на, да, Венецуела, които се провеждат от страна Мадуро. Да. Имаме кадри от нашата партньорска медия РТ. Нека да видим само покритие на военните учения с Мадуро. Ето ги. Има, разбира се, и протести срещу Мадуро. Има и огромни митинги, които не намират място в мейнстрима. Едностранчиво, да. Едностранчиво у нас се представят нещата. В подкрепа на Мадуро. Огромни митинги. Това са многохилядни митинги, които не са, ако човек направи анализ на кадрите на тези митинги, там няма да види сцените, които ни се описват от CNN, например, за гладуващите боси, гладни хора, нали? И няма да кажа, че 6 милиона кубинци в момента живеят във Венецуела. 6 милиона. А в същото време казват колко милиони били напуснали венецуелци, нали? Не, че няма. Има ги. Има колко милиона напуснаха България, ако трябва. Това е другата, която и президента, нали, повдигна. Но, вижте, България няма посланик в Венецуела. И причината, поради която изтъкнаха като мотив, е поради липса на финансови възможности. Ние нямаме там посланик. В същото време Венецуела има посланик в България, т.е. има финансови възможности да се издържа тук, нали, посланик в София. И ние казваме, че този народ там гладува. След като ние изпитваме също финансови затруднения. Това са обаче вътрешни дела на съответната страна. Както ние не можем да приемем някой да ни каже къде да имаме посланик, къде да нямаме, как да си уреждаме вътре нещата. Така е недопустимо някой да нарежда на страна, но за съжаление Венецуела има петрол. В тази връзка искам да припомня коментара на геополитическият анализатор Валентин Вацев. Коментар кратък, разбира се, отново, който съм взел от гостуването му в предаването Неделник. Нека да го видим. В Венецуела предполагам, че има да стават важни неща, но те още не са станали. И ако се обърнем към българския нездрав ажиотаж от 3 дена, единственото, което можем да научим, е коя медия колко пари е получила от Америка за България. Оказва се, че и българският президент не е финансиран от Америка за България, защото и неговата позиция е по-близка до реалността. Вижте, в Венецуела вероятно ще стават важни неща. И след малко, ако остане време, аз ще кажа какво очаквам. Но на този етап ние виждаме просто ужасно унизителния лакейски стремеж на някои български медии. Те са малко, но кресливи, създават голям шум, да докажат, че американската позиция по въпроса е най-правилна. Нищо друго не е станало. Ако се опитаме да бръкнем в дълбочина с венецуелския проблем, ще видим, че следното. Генералният секретар на ООН няма становище. Съветът за сигурност няма становище. Най-новото от днеска след обед е, че Русия вече има проект за становище, за резолюция на Съветът за сигурност, но още не е влязла в процедурата. Европейският съюз няма становище, макар че ние знаем какво мислят повечето от европейските, да, държави, но това не е становище на Европейския съюз. Самата Могерини твърди днеска тая сутрин, че не е наша работа да казваме кой е крив, кой е прав там. Могерини го казват. Външният министър на Европейския съюз. Китай мълчи, макар че се знае какво мислят там. Русия все още не е казала последната си дума. Светът изчаква, а ние трябва днес, ние трябва в България непрекъснато да се тръшкаме за това, че американската позиция е била, както винаги, най-правилна. Аз пък мисля, че от всичко това ще си изпати американския секретар на външните работи. Ще си изпати ли наистина американския секретар на външните работи? Щатите ли ще бъдат най-потърпевши от това, което се случва в момента в Венецуела? Между другото, кратък пример, Южните щати, петрола, фирмите са изцяло с
доставки от Венецуела. Те не са спряли, между другото. А както не са спряли доставките за Индия? Вижте, знаете, че Индия, Китай и Русия... Сега говорят за отмяна. За БРИКС, нали? Да. В момента те са силно потърпевши от ситуацията, която е във Венецуела. Китай запазва самообладание и, както виждате, не излизат световните медии някакви категорични такива изявления, освен това, че те подкрепата си за Мадуро не са я оттеглили. Да поговорим именно за подкрепата си за българска страна. 60 милиарда, които имат Китай инвестиции в Венецуела, не могат така лесно да се прежалят. Така че хапката Венецуела ще се окаже доста голяма за Вашингтон в момента и затова те се опитват да играят една такава политика, както аз не случайно казах. Първо притискат малките държави, съюзниците си, за да се строят зад тяхната политика, която е на насилствена смяна на властта в Венецуела. Венецуела, чрез избран специално, нали, опозиционен лидер, и в същото време с големите се опитват да не прекъсват отношенията си. Самия разговор, който е по инициатива на Помпео с Лавров, говори, че се търси някакъв начин да не се прекъсват каналите за комуникация. Твърд отговор е получил явно, както и това, затова тези учения или маневри, както искате ги наречете, на армията на Венецуела, в която участват, между другото, така наречените леви партизани или народното опълчение, както те ги наричат. Те са въоръжени още от времето на Чавес. Така че всички заедно, използва се 200 години и там от обявяването на независимостта на Симон Боливар. Така, повод има, и то много патриотичен повод за това нещо. Но в американската преса излизат информации, че там участват, например, частната руска армия, тази Вагнер. Естествено, това винаги се изтъква, както и в участието и в Сирия беше преди месеци. Но това се изтъква от малко съмнителни политически коментатори. Това е част от така наречените. Ние сега свикнахме да казваме фейк новини. По времето на Гьобелс бяше... За Вагнер единствено в България, който говори, е Иво Инджев. Сега... Не само той, но както и да е, не искам да се спирам на това, защото това си беше добре. Знаете, пропагандна система от времето на Гьобелс, която и сега продължава да действа под линията на фалшиви новини. За позицията, която България избърза. Вие казахте, Съединените щати натискат по-малко, по-малките свои партньори. Съюзници. Аз тук искам да подчертая, че нас ни слагат за тази позиция. Разбира се, че ние имаме натиск в това отношение. Външният министър и министерски съвет там. Естествено, но вижте, министерския съвет. Първо направиха заседание на един съвет за сигурността към министерския съвет. Т.е. опитаха се 24 часа да забавят топката, за да видят как се развиват нещата. Между другото, външният министър казва, че получават информация от бившите ни посланици във Венецуела за събитията, които са там. Така, всички следим интернет, не само бившите посланици. Нали? След това имаше изказване на президента, който часове по-късно направи среща с американския посланик в президентството, т.е. да уточниха някакви позиции или становища, след което излезе официалната ни позиция за подкрепа на Гуайдо, но се оказа, че нашия президент е останал на позициите, които изявиха страни като прино Финландия, Белгия, като позицията, която има Гутериш в Съвета за сигурност на ООН, като това леко смекчаване на терминологията, която се използва от всички страни, прино Лима. А Лавров какво казва? Ние подкрепяме инициативата на Мексико и Урагвай, която е за мирен изход от ситуацията, да се направи национален диалог, да се направят преговори с участието абсолютно на всички играчи на терена във Венецуела. Абсолютно всички. След което да се приеме някакво споразумение и то да се реализира. Не става въпрос за избори, за които настояват, защото се надяват, нали, Съединените американски щати и останалите, защото и те вече говорят за президентски избори. Той, Мадуро, казва, аз нямам нищо против да проведеме нови парламентарни избори. Да видим кой ще спечели. За асамблеята обаче. За президентските самата опозиция се отказа да участва. Защото вече се знаеше, че няма как да спечели. Все пак, каквото и да говорят, този Гуайдо допреди 2-3 месеца никой не го знаеше във Венецуела. Да.
Това е факт. Той беше наложен по един начин, по който сега стават смяната на правителствата не само във Венецуела, между другото, с така наречените лица за влияние, добре избрани, лицеприятни, да омайват. Но Венецуела е разделена, венецуелското общество. От едната страна са така наречените бели венецуелци, заможните или богатите. От другата страна остава това обезправено население, което от времето на Чавес за пръв път получава жилища и социални придобивки, които не са имали. Сега, че в момента те трудно се изпълняват, това е факт. Да. А за финал на нашето предаване и на нашия разговор искам наистина възможно най-рязко да ви прехвърля към Балканите и към съседна нам Македония. Искам да пусна да се възползвам от оставащите ни 2-3 минутки до края на предаването с тези кадри. Колеги, нека заредиме покритие Македония. В Скопие, драги зрители, на официална церемония се развя по възможно най-тържествения начин, разбира се, флага на НАТО. Виждате кадри от нашата партньорска медия РТ на вашите екрани в момента от церемонията и съответно от разгъването на флага, закачането му и така. Онова НАТО, в което ще македонски език да стане официален език за комуникации. Оле-ле, да. Това вече беше обявено официално от Столтенберг, след като приключи окончателно процеса на ратификацията на членството на Македония в НАТО. И тук вече въпросите не само към външното ни министерство трябва да са много настойчиви. Какво всъщност България направи с нашия прословут договор и какво се постигна с членството на Македония в НАТО? Това знаме, което се издига на НАТО, нищо лошо, ние не сме против приемането на Македония в НАТО, но това всъщност обслужва интересите на хегемона, който все още се смята за хегемон в света. Това е факт, не може да се скрие. Там не присъства президента на страната и там не присъства опозицията. Македонското общество е разделено. В македонското общество има така наречените вандали, както ги нарича официалната преса в Македония, които смъкват табелите Република Северна Македония, зачертват Северна, пишат никога и това изразява настроенията на част от македонското общество. Това общество, което и на референдума показа отношение към начина, по който се постига членството на Македония в НАТО. Това няма нищо общо с коментарите в гръцката преса, които са, между другото, не толкова малко, колкото се представят у нас, за ролята на Сорос и неправителствени организации, финансовите средства, които са текли в тази посока към Скопие. Не. Тук се показва отношението на наистина на част от македонския народ, визирам православните, разбира се, там, и това е разделение на обществото. Не случайно самия Заев казва, че след приема в НАТО първата ни задача ще работим за обединение на нашите граждани. Как ще работи за обединение на нашите граждани, като една част от тези граждани просто не са в състояние да преглътнат това пусто ново име на Македония? Да не говорим пък ние с това Северна Македония, как ще се оправим?